Здравейте, мили мои! Днешният разклад няма да има шахтак. Той ще се отнася без значение кога сте го видели, няма да има смисъл какъв ден е, кога сте го видели, ще има смисъл само това, че сте попаднали на него. Даже няма да има и тема. Просто да видим какво искат да кажат звездите днес. Какво иска да каже Вселената. Не забравяйте, че това е общо четене, няма да резонира за всички. Вземете само това, което ви резонира. Останалото пропуснете. За лични разклади, знаете, пишете ме налично в Messenger, Кейт Балу на български, или налично в Viber, за да ви дам телефон, да ми пишете или налично в TikTok, да ви дам телефон, да ми пишете на Viber. След като ми пишете на Viber, ще ви дам банкова сметка да преведете колкото имате на сърце за стореното ви добро. Аз личните си разклади работя само единствено с дарения. И така че след като направите превода, след като направите дарението и ми изпратите снимка на транзакцията, ще ви запиша удобен за мен и за вас час. И отново да напомня, заради зачестилите много мои фалшиви профили, никога на никого не пиша първа. И сега нека погледнем какво искат да кажат звездите днес. Какво иска да ни каже Вселената днес? Така, някой усещам чисто мъжка енергия, но все пак нека мъжете си обръщат за тях. Някой си е тръгнал от някъде. Тръгнал си е като победител. Тръгнал си отношения, от които смятал за изчерпани. Тръгнал си едва ли не с ясната мисъл, че от тук нататък го чакат само цветя и рози. Но кармата си знае работата. Значи, той човек е тръгнал да поднася чаша с любов на жена, която е била трета в отношението, т.е. тайната си връзка. Любовницата с една дума, не стабилната жена от стабилната връзка, не той е изоставил. Любовницата. Обаче, тази жена го е вкарала в пълна безизходица. Той е искал да гради здрава основа с нея, да почне от начало, смятала, че ще изгради сериозни отношения, стабилни отношения, но това е ударило сериозно на камък. Ако ме гледат мъже, значи това е жена, която в един момент е решила, че трябва да прекрати връзката си с вас. Вие сте имали стабилно отношение, но тя в един момент си е тръгнала, защото е смятала, че там някъде има друг човек, има тайна връзка и с него ще бъде по-добре. Той ще й поднесе повече любов, той ще й внесе повече щастие, но кармата, така се знае работата. Той мъж се е оказал абсолютен въздух под налягане, вкарал е в брутална безизходна ситуация, разрушил е мечтите й за здрава, стабилна връзка с него и се е наложило тя да реже всичко и да търси баланс в това, което се е стигнало. Това е за мъжете. За жените, които гледат, този мъж, който си е тръгнал като аслан, както казваше баба ми, светлина по пътя, се оказал, да не казвам грозната дума. В момента този мъж е в едно увиснало състояние. Просто
с брутални мисли за миналото. Този човек не може да спи. По цели нощи мисли какво е направил. Как е изтървал нещо наистина прекрасно. Как е съсипал едни чудесни отношения. Заради някаква химера, която се оказала наистина химера. Т.е. нещо, което е било пълна илюзия, пълна лъжа. За мъжете по същия начин. И така, сега този човек има желание да се върне обратно. Отново да потърси любимата жена. Отново да изсваля звезди и отново да бъде нейният влюбен крал. Да, ама не. Значи, малко е закъсняло. Вселената се е намесила и тази жена предпочита да бъде сама, отколкото да има връзка с дявола. Защото този човек, който иска да се върне при нея, е самия дявол. Той има някакви пристрастявания, някакви зависимости, не знам какви са, алкохол, наркотици, хазарт или пък зависими отношения. Но тя предпочита да бъде сама, колкото да се върне при дявола. Тя вече си е тръгнала от тия отношения. Загърбила ги е. Толкова. Каквото било, било. За мъжете, тази жена е осъзнала вече грешката си, иска да се върне при вас. Но вие предпочитате да бъдете сам. Вие предпочитате да бъдете сам отшелника, вместо да се върнете при дъщерята на дявола, която няма да ви донесе нищо добро. Вие сте ги загърбили тия отношения. Вие сте приключили с това. Колкото и да ви боли сърцето, вие сте казали, моето момиче, стига. Така, въпреки че в момента ви е трудно, и то доста, съвсем скоро време звездите ви казват, че идва времето да берете плодовете на своя труд. Не се отчаивайте, не тъжете. Съвсем скоро идва времето на щастието, на любовта, на късмета. За жените, които гледат, съвсем скоро време идва крал Пентакли. Стабилният мъж. Мъжът, който знае какво иска и как да го постигне. Мъжът стена. Мъжът закрила. Мъжът стабилност. А за жените, които ме гледат, за мъжете, които ме гледат, вие вече сте станали този крал Пентакли, стабилен, сериозен. И към вас идва една огнена кралица, която ще ви запали, която ще ви донесе всичко, което сте мечтали. Защото всичко това, мили мои, е по справедливост. Висшата справедливост. Всичко това е дело на звездите, на Вселената. И ще се случи много, много бързо. Това е най-бързата карта в тази. Много бързо ще се случи. Защото Вселената вече казва за вас. Стига. Стига сте търпяли болка и страдание. Достатъчно. Взима всичко в ръцете си и подрежда живота ви така, че вие да бъдете много щастливи. И всичко да ви върви прекрасно. Това е, което видях днес по тия карти, мили мои. Това искаше да ви каже Вселената, това искаха да ви кажат звездите. Горе главата, всичко ще бъде наред. Обичам.